виж, тук ми се дюнера. Шак, шак, шука. Дюнера е тука. Здравейте, Майнкрафтера, аз съм Ники Чено и тук при мен е Файс. Здравейте. И сега започваме. По-скоро продължаваме с нашите мини игрички. Този път се хвърляме. На кое се хвърляме? Айде да се хвърлим на Survival Dash. Survival Dash, нека бъде. Резко. Между другото, ние сега трябва сме в една игра, нали? Да. Ууу. Да. Ооо, това лоби. Не, всъщност, това лоби ли? Мапа, не го разглеждаме. Това е мапа. О, 72 души. Ооо, човеко. Тежък кютек. Тежък кютек, майко. Ле-ле-ле-ле, изглед какво става планини тук, та карта докато стигнеш от края до края. Това е сигурно 300 на 300 мап, ако не е повече. И знаеш какво забелязах? Има много спаун зони, има няколко спаун зони, мисля, че са за по 24 човека. Ле-ле-ле-ле-ле-ле, това е чудовищно. Ти виж само това. Има някакво селце. Това знаеш колко е яко? В смисъл, особено с... Това е прекрасен мап с шейдери, просто... Мучо буено! Виждаш ли това, прекрасно. Само дето е централното от пясък, колко е грамадно? Да, то е огромно! Защото не можеш да заради цялото... Ле-ле-ле-ле, заради цялото, това е гигантско. Кютек. Тежък кютек. Някакви кости стърчат в него, какво е това? Да, това е като тези гигантските мравуняци. Да, да. В степите, човеко. Ти представиш ли да видиш 5 метра мравуняк? О, аз мога търся къде има честове. Аз сега ще гледам къде има честове. Да, бе. Между другото, да. Задам на къде тръгна. И тук има един чест. Аз ти предлагам, когато ни пусне в самата игра, о, има колко още? 90 секунди, ле-ле-ле-ле, това няма се напълни до утре. Тук има някакви пещери. Уау, колко мале. Е красиво. Мале, мале, мале. Има толкова разглед... много честове навсякъде. Вижте мапа просто, брутално. Това е нещо като... Survival Games, но Survival Games 2.0. Ле-ле-ле-ле-ле. Трошили просто. Даже не знам какво е това, обаче изглежда прекрасно. Особено както е осветено така. А ти като са шейдери, да? Има някакви стъкла, които изглеждат бруталистично. Вътре има някакъв гигант. Добре, тази игра ще игра 40 000 години, докато си избием всичките. И да стоиш там teaming просто. Teaming is not allowed. Да разсме всеки за себе си. Май. Нищо, ние ще се тимнеме. Ще стане много ясно. Стоиш ще кажем, че ние сме профилиране български ютубъри. Е, някакъв пише, no team please, it's bannable. Сакът те бана с меча по главата. Ще те претрепиме и ще видиш ти един бан. Директно инстабан за тази игра. Абсолютно. Между другото, аз... Има да изляга да направя... Къде ето така, да спра шейдеринутата. Не знае къде съм... Спауна ме някъде не в някакъв кръг. Ууу, може сме на различен спаун. Колко време остава? Нищо, тъкмо да ги доминираме. О, ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Майнкрафт нотре спауна, това не е добре. Уа, какво е тежко. Шит. Добре, защото ми изключи шейдерите, това не беше никак. Добре. Искаш да ми кажеш твоите координати направо да дойда при теб? Добре. Чакай, че тук се бият много тежко. Ой, при мен. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Аз тук чай, бягам просто възможно най-надалече, където има честове. Честовете са приятели. Аз. А то моля се спам от мечовете. А! Не! Не искам контакт с теб, не! Мисля, че да. Мисля, че мога да спамнат всякакви работи. Това е нещо като нормален Survival Games, но с Iron брони и работи. О, аз вече имам диамантени чаркове. Оф, някакви двама са стимнали срещу мен, ама ги пръскаме. Ела тука, мой тумче, няма къде да тираш. Къде си? С някакъв... Още съм при кръгчето. Някой ме стреля с лук, аз пресвърям пора приятеля. Дай ми координати, ако обичаш. Право мога да дойда при теб. Така, чак сега ви къде съм. Значи аз съм на 70... На 0-0, към 0-0. Значи, то го починих тежко с лък. Ма тук няма нищо, аз мисля да тръгна някъде. Искаш ли да се срещам примерно при тази голямата... Да, аз съм точно там, аз съм точно там между другото. Идвам. Тук си си бихме и се отказахме нещо места. И аз между другото вкарах няколко кютека на един. Обаче той вече ме запали и аз реших да не се занимавам с него.
тук имам златна ябълка аз. Къде си ти точно в момента? Аз съм точно до това пясъчното. И аз съм това, но то е доста голямо. Аз съм. да. Виж ли, аз съм при тия големите кости деца. Да, и аз съм там. Идвам. Е как? Смисъл. Кои кости? Аз съм до черепа точно. Идвам до костите. Да, аз съм на самите кости. А видях черепа. Да, идвам. Би трябва да се срещнем всеки момент. Оп! Не, това не си ти. Това не си ти. Къде си ти? При черепа съм сега. Ти о, идва някакъв при мене! Ай! Не! Лагва много жестоко. Умря ли? От време на време. Не. То тръгна да ме гони. Добре, аз сега съм при грамадните кости. Добре, идвам ясно там. Тук е пълно често да не са използвани, така че. Чакай малко. Ела на тези координати. Слушаш ли? Минус 130. Да. 60. Минус 130. Абе, ние сме на съвсем други места. Бързо ела тук. Искам да ти покажа нещо. Ох. Ау. Ти си при някакви други кости, значи. Нямай, ти идвам. Жив ли си? Да, жив съм, обаче. Трябва да дойдеш бързо, защото имам много тежък скамас. Тук има един приятел. Който... Минус 160 каза? Да, минус 160. Минус 130-60. Добре. Там някъде. Аз се въртя. Около тези координати, защото един магони. О! Не! Дръж! Не! Диамант, не! Минус 160. Там съм. Там ли си? Ма не ви виждам. Минус 130. Да, минус 130 съм. Никич! Глината, при глината съм. Видяхте? Ау! А, виждат. Той е някакъв диамантен. Почваме ли го двамата? Дай го почваме двамата. Сега че ме скамази мене. Бегай. Той е много силен. Той е много силен. Убиме като куча. Ле. Той откъде се обрудва така, бе? Имаше един... Бум. Не сме на едно спаун кръгче, така че ще трябва да се търсим отново. Оп, взех диамантените точки, скамазих. Аз скамазих нещо, обаче аз не знам какво скамазих. Леле, тук има толкова много народ. Аз се оттеглям по възможно най-бързия начин. Не искам да имам нещо общо с тези гадни хакващи отрепки. Никич? Да? И аз спря на едно място. Спрях? Защо? Виждаш ме? Хело! Чакай. Къде се... А! Здрасти! Къде се намерихме? Ами, гледам някакво късо име, което завърша на едно и си казах и да му кажеш да спре. Той спря и аз му скочих на главата. Златна ябълка и диамантен меч, Easy Skins. Easy Skins, аз имам Power 1 и разни работи, които са totally useless. Аре, той да ми скалазим. Дай. Няма влизаме. Чакай. Няма да чакам, аз го сгъщих във ъгълът. Леле, ти го преплеска. Давай с лука. Аха, яде ябълки, мизерник. Оцели го с лука. Преплесна ли го? Преплесна го, трябва ми буст. I need boost. Boost me please. Оцела, че намерих диамата ни брони идвам. Бията ли са още? Чакай, аз го преплескам. Да, в момента го преплескам. Ай, говено! Намерих ти диамата ни брони, мани готово, няма какво да се занимаваш. Добре. Имаш хубави работи, ама там. Добре, къде си имам диамантен меч, имам всякакви такива работи. Ето подаръци от мен. Благодаря ти. Аз съм малко диамонде. Леко диамонде съм аз. Този го... Прегледах този чест. Тук има още един. Power 1. Стрелички, имаш ли Power 1 лък? Не. О, тук има диамантен и такова. Диамантен и бутуши. Не, бутуши ми легингс, ти ги имаш всъщност. Аз искам чест плет сега. Да. О, бро, бе. Ела, тежко оборудване. Идва някакъв. Да, чувам глас. Чувам глас. Чакай. Така. Чакай, аз ще го преплескам. Това е старата отрепка. А не, това е друг. А как се даш вас нещо? Дашнах изведнъж без искам. Десен бутон. Боже... Бум, преплескал го. Просто е така. И имам всичките му чаркове вече. О, тук има някакви бутушки с... Enchant. Projectile Protection, не мерси. Диамантен меч има... Между другото вече е хубаво, ако си съберем достатъчно XP бутилките, отиваме към спаун. И ако имаме достатъчно не-enchant на ти работи. Тарда да си имам да enchantвам chest plate и такова.
О, 8 лево съм. 9. Easy skins. Много бутилки. Аркъм центъра. Бутилки малко имах аз. Супер. О, тук има някакъв печага. Дай го преплескаме. Дай го преплескаме. Оцели го. В главицата. Ау, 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 ау. Би се, би се. Да знаеш, би се много съби. Колко пара се бие? Буст ми, плиз. Ти сте, обаче на мене ме трябва въдица, за да те бустам качествено. Лагва. Не мога от цяло. Тежки тимовици. Опе, тук има един. Пише Минк. Мани напсуване някакъв непознат за нас език. Минк, няма, няма Минк, няма Инк. Охо, чест пред ти намерих. Нойс. Енчантнат. Да. Супер. И каска. С протекшен едно. Прекрасно. Аз предлагам обаче вече да се предвижваме към спаун. Айде. Само да ти дам, ти дам каска с протекшен едно. Йип. Ети честплейт. Ети каска. Виж какъв съм пич. Ти енчантнати гащи на теб. Ай, това е. Тимворк. Тимтворк. Тимтворк. Яко. Това е зники, че едно. О, сириус! Дай, дай, ела така да направим един тимтворк. Айде. Виж, да си знаят. Се прави тимтворк. Да. Добре, нека да се подхващаме. Нека да подхващаме пътя към спаун, който се намира. Ето тук. Ух! Щупих си колената. Ето тук долу. Виждали някакъв наш фен ни пише. Ники, че и Файз, вие ли сте? Колко ще му е тъжно. Когато разбере, че ще сме тим. Къде? В чат. О, мъге. Ти представиш се, човек, какъв е шанса. Приятел, аксепвам ти френд реквеста. Милички, ме ми е жал за него, че трябва да го пръснем. Да, ще трябва да го предрепаме. О, виж, тук висят дюнери. Виж, тук висят дюнери. Шак, шак, шука. Дюнера е тук. О, още една протекшен, едно касчеца. О, Projectile Protection. Интересни работи. Ще оставам тук някакви мечове. Не, може да си комбинирам повече шарпни. О, аз намерих някаква каска. Protection 2. Добре, дай да отиваме да джафваме на спаун. Ще си... Айде. 20 лево имам да енчантвам. Такова ме таковато. Значи, предлагам ти един по един да енчантвам. Един енчантва, другия. Да, другия пази. Ще спазвам гърбовете. О, Power 3 лък, леле. Идва някакъв. Чай го нацупам. Аз съм забрал да стрелям. Стрелям като прес в момента. Оооо. Тежък демейдж му вкара току-що. Тежко реджекнат от коша. Сега нагоре. Шак, шак, шука. Дай. Къде всъщност трябва да сме? Малко по-напред. Да, видях спауна. Супер. Видя ли спауна? Да, видях спауна. Айде. Чакай, тук има въдичка. Въдица! Въдислейшън? Въдислейшън! Ето го центъра. Добре, дай първо чат, веди аз гледам. Добре. Има ли MV? О, има и MV. Почвам. Бум. Шарп на седно. Добре, вече имам няколко шарп на седенички. Чакай секунда, само да си. Шарп едно. И... опа. Трябва ми още един... нали? Да. Вау, не мога да... Къде ми отиде меча, бе, човек? Ох! Леле. Де съм бутон? Айде, умрях. Не, умрях от лакомия. Умрях от лакомия, да си оправя каските, човек. Ем, трябваше аз да гледам, значи. Аз съм скамас. Не, заслужавах се да умра. Спокойно. Сега ще ги оправя. Ще отмъстя за теб. Ти си, още 17 човек. Аз само един съм бил. Много скромно. Леле. И аз имам само един кил, между другото. Леле, как мога да умра толкова от лакомия, бе? Ужас! Един трябва да пази. Да. Аз викам, чакай, то няма никой, я да си оправя каската и ми скача 45 човека на главата. Йоп. Има ли някой около мен, между другото? Не. Супер, това значи, че може си преплесна тежко армора 2-3 пъти. Да го преенчантна. Значи, докато гледам, няма никой,
Славам за една минута в NVLA и умирам. Скамазнята е ясно. Аз ще кажа, ако идва някой. Окей, супер. Гледам от високо. Всичко за Projectile Protection, какво става? Абе, ей! Няма нищо за сега. Човекс, защо всичко се падна Projectile Protection? Какъв е това моя късмет? Скамазня. Тежка. Пак Project... А, най-после един Protection. Protection! Имаме Protection! Още няма нищо. Супер. Пак Projectile Protection! Те ще го възлезе! Виждаш ли? Виждаш ли е тоя хъм в дясно от тебе? Дясно? Друга страна, ето тук. Да? Отгоре има чест, може да е някакви нови яки работи, защото трябва да се качиш. Да, отгоре. Мхм. Ооо, може би... Трябва да го качиш да видиш какво има, може да има нещо яко. Да, само да си направя Protection 2 chest plates към най-после доживях. И ми трябва по-хубави бутуши, защото това е мега, мега несериозното. Добре, има две Protection обувки. Идва ли някой? Не, а, в дясно има един там при хълма, високия. Идва. А не, бие с някакви. Супер. Мога да ги изфармиш. Е, сега, искам само малко да... малко сега енчантна набързо. А колко малко? Кажем колко сега трябва. Пуска зомбита. Един е на 16, другия е на 20. Отивам, отивам, отивам. 23 други изяда ябълка. Бият се. И зомбите си пуснали. И двамата са на 15. Мога ги изфармиш. На където отивам аз ли? Там ли са? Не, не, не. Върни се, върни се. Ето тук, надолу. В ляво. На по един хица. Директно. Ай така да си знаят. Един е на 2. О, как им влизаш тежко. Тежко. Казателя. Другия на едно сърце остана. Ле-ле-ле-ле-ле, че да му убера айтемите. О, Protection 3, come to daddy. Come to daddy. Супер, това го преплеснах тежко и това има какво... Sharpness 3 меч, идеално. Аз съм на дома да видиш какво ще има в честа, че ми е интересно морето. Къде? Тука? Или най-отгоре? Ето тука при мен. В... при кръга в дясно. В ляво. Кръга в ляво, тука? Да. Най-отгоре има чест. Трябва да има нещо много сцепено горе. Да видим. Дали наистина е така. Защото наистина е рисково място. Тук само някой да те цепърдоса с лъки си. Амено. Две златни ябълки само. Сериозно ли? Да. Ме. Знаеш кой отивам да си правя още Protection 3 чарковици. Не бе, колко играчи има? Охо, в център има някакви, внимай. Гонат се. Ооо, тим са. Май са тим, да. Аз съм твой лохак. Абсолютно. Он е в центъра, остана само го пръснеш. Ама другия ма гони, нали? Не, другия си продължи напред някъде си. Он е също кажа, он е още в центъра и си енчанта, мога да го сцепиш. Отивам. Да направим едно това. Рови в честовете сега. Аз пред това не припомпвам баница. Това е. Аха! Хакс! Хакс мъч, мейт! На седеме! Виждам. Дай му да си знае. Ябълки ли ще ядеш, бе, куче си, не? Фак! Оф! Избяга. Кучето да. Гадно. Само шестима сте. Я ме пъзи. Mm-hmm. Няма за какво да се представяш също. Идва, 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 идва. Идва ли? Да. Не, това е друг, нали? Да. Вода сложи на 18. Да, да, да. Въобще не си хак, нали? Въобще не си хак. На половината е. Беги, беги, TNT. На 8.
Няма бягач! Гадино! На 6. Добре, той какви брони има бе, човек? О, тук го фана. На къс пас. На 5. 3. Оп. На 4. Човек, той има пасти и броните. Честно. На 5. Няма, изтърва го май. Май да. Оп, обръсайте страна. Търчи. Регенерира се вече. Търчи. Да търчи, да трепери. Не, не, трепери. Трепери, да, бе. Найка, на 9 е. Това е си иконата. Професионалиста. Пивипериста. Снайпериста. Абе, ти мене ли ще целиш, бе, говеда осмата, но... Гледаме епопеята Файс срещу Тони Найка. Гледай го, гледай го. Мизерия, мизерия. 4 часа по-късно. Мизерията. Дъжка. Ого, там има някакъв друг. Това не е мой тиммейта. Гледам мизерия. Не знам. Като гледам как насам бяга. Добре, защо бяга като е почти пълен? Се обърне и се бият като мъже. Ох, а така, ужляса го тук, добре. Затъгълата чака. Знам. Е тук. Браво. Сгърчи го в стената, бе. На 5 е. Не! На 2 остана. За пореден път вързията му гадна. На 5 се е скрил горе във ъгълчето. Гледа какво е... Говно. Говно. На 7 кръв е застанал във ъгълчето там, откъдето е бутна. Тръгна. Deathmatch. Леле. Тежковица. 15. А то директно ми пуска. А ти си го пак си го подна същия. За тебе те гони един, внимай. Да, видях. По-добре се регенерираш. Там има един афка, мога го пръснеш. Идва един със златна ябълка към теб. Всички идват златни ябълки, внимай. Аз ще кажа, като влезе някой за тебе. А той има ночи ябълка, ли бе? Внимай за тебе. По-добре бягай, докато те се бият, да знам. Сякаш, да. Няма смисъл. И да убиеш някой си на едно кръв и... Кво? Скамас. За тебе ти идват. Беги. Тежко. Само се лука да не те пръсна. Охо, супер, те се почка с бих. За тебе са, имам... Върти в кръг. Къде влизаш? Леле, как те пропуснаха? И ще съжалят за това. Един за тебе се мина, въобще не те видя. Къде? Той мина вече, въобще не те видя. Сега се бие с някакъв друг. О, майко ми! Къв си ти, бе? Вау, той дойде от нищото. Да. А, те тежките батки, аз ти казвам, те са поне с Protection 4. Леле. Това беше една много епична, напрегната игра. Опита се, все пак влезе в топ 10, няма как. От 72 човека. Много добре. Аз се отстрах от окумия, ти обаче ни отсрами. Тежко. Отмъстих. Абсолютно. Там и господа, това ще бъде всичко за днешния епизод на Survival Dash. Надявам се тази игра да ви харесва и ако искате още, знаете какво да направите? Преплескайте лайк бутона, също така посетете канала на Никича, пресплеснете и неговия лайк бутон и се абонирайте. С вас ще се видим следващия път. Чао!